Ден за каране. Отиваме да търсим една пещера, близо е тук из нашите села, не сме ходили никога, е много интересно. Каза се, че има няколко зали с сталактити, сталагмити, обаче не знаем точно къде се намира. И сега Краси ще пита един местен наш колега, който е от това село, Вещия. Казват му Вещия, всички го познават, защото е много вещ, Ради Вещия. Точно до това, Ради Дионис. Чекай, че не знам къде съм го записал. И на Р? Не, на В. Така е, да ми пиеме, минаваш това. Така. Ама той този път сега връща точно на... Абе, слушай, какво ти говорим? Че ти не е ясно. И тази дупка ще ни извели у Зайча. Да, тия горни миши гъби. А така е излязло сръбско. Долу къде ми пиеме. Ага. Спираш, минаваш през реката и от една страна имаш пътека. След 20-30 минути ще съм там. И не можем да чекаме, защото ние ще даваме газ. И гумата ти е мека май, и моторът ти е мръсен. Колко? Не е много, може би половина атмосфера трябва да напомниш. Аз ще го надувам с оставя. Вещия каза, че духа 6 атмосфери. Аз се подавах с онова. Чекай така, казала съм си онова, къде се мереха на жигулите. Механичното. Викам, моля ли надуш? Он вика 6. Викам, да я. И аз съм го надул, ама при свалянето го чукна така, но иде на 6. 5-6 там, колко е. А он не се надул, ушите му ще свъкнат очите. Вика, жено, виж, че нищо не буша. Ама ти къде надуш? Викам, те, ако сакаш па, ще покажа. И показва 2. Дай до 2,5. Айде, пали то стар дръглив мотор и тръгвай. Абе, твоя с 2 години по-нов от моя, да не кажа и с 3. Не знам, толкова ми завиждаш. Тук нещо... Само ако запали тръгвам, иначе отивам да взема другия. Айде, чекам да взема. Айде. Запали, бе. Чули моята запали, да? Еми, той е моя така. Айде. Чекай, че това свива продукт, аз ще сега. Да ви това да гледам. Тук ли някъде е пещерата? Да, сега. Я да видя реката. Абе, голем ще е. А как да няма? Има вода. Къде е тази вода? Там отляво някъде трябва да е пещерата, ама това... Тук е първата, тук влево едната малка. Чекай да ви кажеш, не, майче я подминахме. Оттатъка има път с дърва подредени. Това път, където викаме, там малко. Не лошо много. Те тук някъде трябва да беше. Някъде беше да се види. Имаше и скали наблизо. Тук има скали. Тук е някъде беше. Тук след ясния някъде беше. Може и да сме подминали. Може, те го пъта. Ние трябва да обърнаме. Нали ще трябва да чакаме Вещия някъде. Там, долу на пътно. Там има обръщало, виж. Ето тук, обръщам какво? Много е тесен пътя и ще се засилат коли и ще ни ударат. Там има обръщало. Обръщало? Съм автобус. Ето ти обръщало. Дай да изтеглим маркето, а така... Ето нас вихме да му се видите. Не бе, ще се моткаме там. Идват коли. Тук ли ще свива, бе? Той тук е назад, да ще видим. Ако те ще се местиме. Как хубаво мирише на борове тук. Да. Ето го Вещия! Вещия пристига! Здравей, малкия! Гледай къде ще слезна. Давай! Лев, бе, къде? Отида на десто, бе, козел. Опа! Здравей, Вещия! Кажи, що се казваш Вещия? Кажи. О, пич, как си? Вие ми вате ли оттам? Не, чакаме.
Това са очите. Как му вика? Още една там. Две са та и тета. Три. Една, две и та малката. Чак вин къде му прескочим. Те тук аз мога. Къде му? Те тук каква вода. Там. Стоп. Там. Къде си ти? Вие, че е по-вредно там. Там тук е като точим 6 секундно нещо. Да. Ще му лутя. Търсим проход. Дали паднах. Ура! Не можах. Аз съм на отсрещния бряг. Дали, той не. Ти не скачи. Да не се хлъзнете. И аз сам ще муя, но... Сега да. Не, защото това камик ти скърби. Освен стъпи ти на големия, аз ще ти подам малкия, ще стъпа на малкия. Не. Не знам до къде ще стана това. Стой аз да се... Ти себе си не можеш да крепиш, а и детето ще крепиш. Здраво, стъпяли се. Капил съм, ти го фърли като тугла, така, фил. Айде да ти трябва, стой, не бой се. Айде да ти тука. Ето. Готов. И тук някъде ще се мушкаме с Любо. Хей, през този базуляк. Да видим какво има и ще излезем ли в Сърбия. Тук има 3-4 пещерички. Едната е много дълбоко и хубава, обаче се надявам да разгледаме всички. Да, дълбоката е долу. Уй, паднах. Това е водопад, обаче когато има вода, нали? Сигурно е много красив. Мястото е уникално. А това пещера ли е отдолу? Да, бе. Така е топ. Кое е уникално? Ние с вещи? Да. Напил, на такова, бе. Абе, хлъзгаво, бе. Кам. Да се взема. А то е като... Конощко. Какво има, че не чух? Гнездало, бе. Гнездала. Това е важното да наблегнеш на гнездала. Например. Айде, тук влизаме от царството, но на тъмното. Айде, хоп! О, я ти си тук, що? Това е другата ниша на пещеричката Очите. Две пещерички на 2-3 метра. 1946 година. Тук виждам още една ниша. Интересна. Районът е много интересен с такива ниши, пещерички, водопадчета, скалички. Тук е малко стръмно.
Тати. Това е Крин-деда. Крив деда? Крин-деда. Как? Крин-деда, Крин. Крин деда. Да. Това е някакъв местен език ли? Абе, не бе, такова се казва. Това е латинското му наименование. Това е латинско превозко. Това е било бада за воденица. Оттам говедарски вир се казва. И е тук долу имало воденица. Сега отиваме на воденицата. От там някъде е пещера. Намерихме и воденицата. Е, тук е близо до реката. Тук е била воденица. Да. Има и стрелка. Указателна табела за Мишин камък. Е, тук се сменява посоката, а също и посоката на текста. Отива на къде? Наляво. Входа на Мишин камък. Доскоро беше запечатано, затворено. Сега е полу. Легендата на тази пещера, че са улезнали диви прасета. Диви свини и са излезнали от сръбско. И кой ги е видял, че са излезнали? Ловчевика да си погонили. И те ги разпознават. И оттам се разпознават. Страхотно. Че са превозки. Има две зали и едната е много голема. Яко. Ще спичаме фенерчето. Ама е кална вътре. Дай да видим колко е кална. Аз ще гледам. Капчиците, виж как свет. Дай аз да напред, а? Да не се А тук спънеш. е с нас. Леко да ударите прилепите. Стига ти. Някой си е правил някаква пътечка тук с камъчета. Така, минали, чупили. А това е на милион години, бе. Това е на много са. Не сме си играли тук, деца. Виж, че пали огън. Дечурлигата са ги изпочупили. Виж ти какви са малки, остри, хубави. Интересни. Тук е много слабо. Тук. Айде натам. И леко, че е хлъзгал. Но там ще гледай тини и вода. И тя тук са копали и сола. Това е като археологически разкоп. Много пара са дири тук и яко е, човек. Голяма пещера. Лошото, че не се стопалисва. Тук има надпис за пропаст. Има. Верно. Аз не виждам дъното. А тук виж ли го колко малко вляво да е? Вляво на-високо. Подигни да бъде. Виж колко е бил колен, гледай. Това е било чак додолу, е щупено. Отгоре към я да видим долу, да тук е копано долу. Да, копали се и са го щупили. Ето къде се е щупил на парчета, това сталактон. Да бе, това ударно те слуша. Е бил чак... Отгоре го века. Вижда го яна, той... Но беше много хубаво, бе. Тук има едно разклонение насам Това да доле. и едно наляво. На левото. А и тук има Е пропуска. нещо. Но и там има, но има сума галери, бе. Отваря се още една зала. До там малката зала. А навътре има грамадна зала. Още зали. Тая много готина пещера, верно. Името ми. Що? Ще идвате ли? Давай, но трябва да легнеш. Трябва да почваме да лазим. Тук ще се окаляме вече. Много е кално.
Тук или в ляво? Не трябва да лазим. Мисля, че е в ляво. Тук има повече стъпки. Къде? Тук са се парзаляли. Тук е много. И нататък вдясно има нещо. Но има да спа такова. И знаеш, че го влезеш навътре, не може да обреш. Ако те не доведе ли. Знам. Ще лепна една лепенка на съзерцаващия моторист. И който се снима с нея, първия, който се снима с нея, получава една тениска на канала съзерцаващия моторист. На сухото. Тати тук. Няма да се задържи. Да. Много е важно. Тати! Вървела. Как ги вързваш? На зълвоза. Верно. Верно, ако не съм аз, така ще остане някой без фанелка. Ето, накраси изобретението. Надявам се да остане по-дълго време, докато някой си я намери и получи тениска. Тук търсим място, откъде да пресечем реката и май е там. При уния камъни може. Ради иска да ни показва срамното кладенче. Кое кладенче? Срамното. Що така му вика? Ти ще кажеш, що? Защото... Пазалят ли са? Леко украси, хлъзгави са. Ради, стой! Това ще да я сложим на душата. Голи! След това! Така. Ама тук той да се... Трябва да видя! Това стане! Той си изпочва водата. Ама тя ти влиза в крачула. Ай, трябва да хванем по-малко. Стой малко. Стой, аз ще стъпим. Чакай. Айде. Пусти го. Много се трупа водата. Какво? До сега! Айде! Къде е този срамен кладенец? Чекай, човек, ще го вземе. Де стой там? Ама той Защо е срамен? бил използван. Женски е бил срамният кладенец. Това ли? Ама не са го представяли се. Кали цимент. Все пак това е срамният кладенец, обаче е преправен и вече не е срамен. Вече е полусрамен. Отсрамили се. И тук извира водата от Камикозо. Вече е порядъчният кладенец. Ради, кажи още някаква местност тук във вашия край. Горе се намира Караконджин долу. Караконджоли са излазали. И они зимаска много са. А какво представляват караконджи? Трябва да ви покаем, не мога да такова. Ето го. Ето там има един. Зимаска излазят. Ама само зимно време. Зимно, яко студ. В Иначе не може да видиш. А опасни ли са? Опасно е. Има и висока девойка излазе горе. Високи девойки, ама това друга местност. Не бе, кой излаза като В Караконджин дол. на Караконджин. А отгоре ми е Калето, крепостта. За крепостта нещо ми казва за водопровод. Къде е идвал? От турски кладенец. Какво от От турски? кирпични тюнци. От там някъде От страна разкачени съдове са. и така през пътя нататък е имало кале и по метода на скачените съдове са добивали вода. И викаш, Кога са падали по турско. Тази крепост се е хранила неко месеца. Не са могли да превземат и накрая са намерили къде са кирпичните това. и са пресекли водата. Да, са пресекли водата. И тия се предали. Най-стария път за Видин, римския отдел отгоре по биото. Къде съм ти казал, вие съм виждал. Да, и аз тебе много Да, път. аз сме ходили са. И кога е паднал от Търновското царство? Царицата е била пущена да бега насам за Видинското и потерята тук е Белотинци. Между Прела и Белотинци се е настигнали. А то там си имаше участъци от цар. пътя, направо павиден и Калдърът така. певнота и тук има. Вече излезе един нов лав. Бега като
като изпущена царица или като пущена царица. Оня вещия каза, че тук е имало караконджули. О, караконджи има, горе е поклал срещу. Има и караконджи, има и самодия. Ама некой има ли да ги е виждал да го питам? Има наборът, ама ga nema. Леко побутъчен ще те сгаза. Кажи на ти ора едно време, kad bemo učenici, че отсрещу си виждали караконджи и самодивете. Има, да. Те? Ама какво представлява това? Какво представлява? Купе се урекуто. Това почти не го разбрах. У водата се водата се къпе. Кажи му по наши Това е река, урекуто. Казат се купа урекуто. Не го сващам. Знаеш ли какво е това, бе? Било това има нагоре за Летило и во Йордана. Да. Уязат горе, се совлека финкова и се купе. И я, баща ми лива, бе, той така конца съм отива, кай, но тоди не гледай, кай. Човекова не първо за не доле, а баща ми вика, той така конца съм отива, бе, не гледай, кай, що ще ти стане лошо. Ама къде сега се къпе, гола ли? Гола бе у реката, Къде бе. е тази да ходим? Къде е да я видим? Вода преди 50 години умрела, типа къде? Аз съм бил дете. Тук историите нямат край. Коя от коя по-интересна, само да разбирате диалекта на местните. А най-добре е да ги хванете при вечерна по ракийка. Ние с Краси си тръгваме, а вие очаквайте следващото приключение.